Любовта е пътека. Пътека, която събира две съдби в едно. Вие, Стефани Пламенова Ямболова, съгласна ли сте да вземете за свой законен съпруг Илиян Мариянов Ненчев? Да. А вие, Илиян Мариянов Ненчев, съгласни ли сте да вземете за своя законна съпруга Стефани Пламенова Ямболова? Да! Днес официално семейство Ненчеви, аплодисменти!